Ден 354. Дошъл съм на уиндсърф ваканция. Вятър няма. Жега има. Добре, че са сърфистите да ми разказват за най-добрите времена. Това ме крепи жив. Край. Дошъл съм на Гьокчада покрай празниците да покарам малко сърф, уиндсърф и да науча уинкфойла, но няма грам вятър, затова алтернативата е гмуркане. Утре и в други ден прогнозата дава значително по-добре. Ще пробвам и тогава. За първи път дойдох всъщност на острова и е супер красив. Очаквах да е доста по-пустинен, да няма нищо зелено. Не знам дали защото е пролетта, но целият остров е зелен и много красив. Може би се вижда тук. Може би не знам. Иначе водата си е хладничка, но пък е супер бистра и много чиста. Нека видим следващите дни какво ще става. Дано става за каране на уиндсърф. Ако да, ще е една сбъдната мечта. Ако не, ще се върна. Я видим дали има вятър тази сутрин. Изглежда много добре. Дърветата се поклащат. Днеска ще се кара. След 2 дена чакане, най-сетне вятър и то брутален. Гледайте какво става. Морето е бяло. Не знам дали се вижда, както гледам май не. Това е екипировката, която съм си подготвил. 4,7 платно и 130 литра. Не е някакво супер екстремно, обаче определено платното е малко, дъската е сравнително голяма. За това време горе-долу 10-11 метра в секунда. Ще покарам с уиндсърфа и после ще пробвам уинга малко като падне вятър. Нямаш шанс. Шанс нямаш. Айде. Не знаех, че може да се клисира с 4 квадрата. Много мъка има на този остров. Много мъка има на тази гюкчеята. Това си кеф. Да, няма проблем. А тата е най-добре. Не е поривист. Екстра е, не сте се оплаквали. Не се оплаквам, аз се възхищавам. Всичко беше прекрасно, стига ферибот да не се беше напълнил преди да се качиме на него. Нали бе? Точно. Иначе останахме 4 дена, 2 от които се разбихме от каране, супер сме доволни. Сега трябва да намерим нещо да правим 4 часа до следващия фестивал. Само за нас няма място. Кръвта да ви ебам. Пичка да ви матери. Аре, пуснаха всички, само нас ни пуснаха. А не ме за ти. Ще ходим да ловим риба.